Показвам почистването на лицето вечер, за да може фондиотена да се отстрани с жълтото олио на No Age. Слагаме на ръцете. Щателно измиваме отначало, то стои като олио. Ако искаме, може да вземем още малко. И след това, когато го навлажним, се превръща в пяна. Това олио спомага за почистване на лицето и разтваря масно разтворимите съставки. В фондиотена също премахва и слънцезащитния фактор в крема и в фондиотена. То е с вечерна иглика. Навлажнявам ръцете и виждате как се превръща в пяна, след което с тази гъбичка почиствам. Изплаквам лицето. И след това си нанасям измиващия продукт от No Age плюс горе-долу една помпичка. Нанасям на лицето. И това вече, този продукт разтваря водоразтворимите съставки. По този начин лицето се почиства много по-добре. И за да мога да го почиста по-лесно, виждате и по шията, пак с гъбичката почиствам и след това изплаквам с вода. За да видим колко е чиста кожата, на памучи си слагам от тоника, в момента на Optimal тоника. И виждате, памучето е абсолютно чисто. Ако решим да почистиме с обикновения дегримьор, много повече време ни е необходимо. И след като нанеса този тоник, нанасям крем за около очите, след това серум и нощен крем на лицето.